Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5. Както сте видяли от корицата, днес ще разгледаме Green Goblin мода. Предполагам няма човек, който да не го знае, защото почти всички са гледали филмите на Spider-Man. Стига обаче дрънкане, нека започнем и с мода. Това, което първо ми направи впечатление, е, че са добавили и старият и новият костюм. Ето го и старият, който е от 2002 година. Няма значение кой ще разгледам, аз обаче предпочитам да си седя с по-новият. Ето го и него, той изглежда малко по-зловещо от другия. Голямата разлика може би в костюмите са различните глайдери, които идват заедно с тях. Не мога да се доближа, понеже той се отдръпва, има някакъв радиус, който спазва. И както виждате, той изглежда доста обикновен. Но когато сменим с новият костюм, идва другият глайдър, който изглежда наистина впечатляващо. Първо ще разгледаме опциите на костюма, а след това ще преминем и към глайдъра. С буквата I може да сменяте атак мода, като имате бомби, след което имаме слайсери, които обаче аз лично не харесвам. Те се въртят ето така около нас и ни предпазват. И последната атака е най-яката, която е бръст бомба. Нека ви покажа какво представлява и тя. Трябва обаче да хвана човек. Оп, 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 айде, изчезна. Отиде в дън земя. Нека пробваме дали с тази бомба ще успеем да хванем и някоя кола. Така, хвърляме. И не. Ами някой друг предмет, като ето тези контейнери. Отново не. Изглежда, че тези бомби работят само върху хора. Ако искате да атакувате хора, но не с бомби или оръжия, а с голи ръце, слагате мерникът върху тях и натискате R бутонът. Само, че трябва да се доближим. Ето така. Оле-ле! Колко силни ръце имам само. Освен това тичам и по-бързо. What? Току-що се бъгна атаката. Нека се доближа. Ей, не бягай, не бягай. Бум! Елате и вие тука. Така, давай! Направо ги размазах. Това са всички опции на костюма, а сега е време да ви покажа и тези на глайдера. Дори да не знаете как да се качите, ако насочите мишката си към него, то ще ви покаже, че когато натиснете F, веднага се качвате върху него. След което бутоните за управление са наистина елементарни. С Shift се вдигате нагоре. С Ctrl слизате надолу, с S се връщате назад и с D и A съответно завивате. А пък когато настъпите W-то, вижте само как ускоряваме и летим адски бързо. Това нещо е изключително полезно за превоз, понеже се движи с адски бърза скорост. Освен това, ако натиснете левият бутон, започвате да стреляте и може да рушите всичко по пътя си. Аз много искам да пробвам дали ще успея да убия ето този балон. Така, нека преди това обаче пусна да записвам. Трябва да се кача на неговата височина. What? Направо го пръснах! Като цяло това са всички екстри, които този мод ни предлага. Сега обаче е време малко да се позабавляваме. Охо-хо! Тук имаме самолет. Дали ще успея да го сваля? Нека се опитам. Така, хайде, гоблине, давай, покажи своята мощ. Трябва да се целям двигателите. Или по-скоро те няма значение. Така, Атуш, хайде! Падай, бе! Това нещо изобщо... О! Започна да пада! Оле-ле, колко за гоблин съм! Сега имам едно предизвикателство за себе си. Ще се опитам да премина през ето този тунел, без да падна. Така, не знам дали ще бъде лесно или трудно, но... О, о, има адски много коли! Опа! Добре, минах. И сега влязох в тайната база на военните. Така като гледам, те няма да успеят да ми направят абсолютно нищо. Така че аз мога да се погрижа, така че тяхната база да рухне. Нека първо взривим този тук самолет. Ето така. О! Ето този тук. Така че да не успеят да прекарват каквито и да било ракети към града. Някой обаче ме стреля. О! Стрелят ме с танк!
Абе и танк. Сега ще те пръсна. Я да видим, ще успея ли да взривя танка. Той не знае откъде му идва. Уху! Чакай. Мале. Ще бъде изключително трудно обаче. Ще успея ли изобщо да го взривя? Той не знае на къде разстреля. Просто стреля напред. Ей, танк. Здрасти. Оу, започва да ми свалят кръв. А танкът обаче изглежда непробиваем. Оу. Чакайте малко, трябва да се приближа за тези хеликоптери. Че започка сериозно да ме нараняват. А това не ми харесва. Аз доста бързо обаче ги приключвам. Това е добре. Други такива простоти имаме ли? Не. Което значи, че мога да се върна за танка. Къде си бе танк? Кой беше това на дупчения? Оооо, ма те са три! Аз по кой стрелях? Нямам идея. Мале, сблъскаха се. Те най-накрая ще се взривят сами. Така ли ми се струва или глайдерът ми се запали за момент? Ама те хората вкарват много сериозен демидж. Чакайте. Трябва да се погрижа за тия хора. Ей. Умрете бе. Долу всички. Искам и танк. Това ще бъде най-голямото постижение, ако успеят да взривят танк. Но по-скоро те мен ще взривят съдмъричко. Той го гръмна! Браво бе! Мерси за помощта. Оу! Изчезвайте от тук и гадни хеликоптери. Искам да се блъсна в един хеликоптер. Да направя малко Аллах Акбар. Хайде! Ева тук. Да ти прецакам перките. Стой! Не мога! Ето този там хеликоптер, големият. Хатуш! Подобно не се получи. Този пада. Хайде. Искам да те видя как се разбиваш. А така, перката. Бум! И... Оооо! Паднах от своя глайдър, той обаче ме взе. Сега отново ме взима. Мале. Колко е яко той. Глайдърът ми обаче отказва да стреля. Мисля, че го повредиха. Няма що. Което значи, че трябва да сляза от него. Както виждате, в момента съм настроил една яка опция, която е бодигард. И по този начин този глайдър ме пази. Ако искате и ви да си включите тази опция, трябва да натиснете бутонът Ти. Сега бърз бомбите, може би ще са ми от помощ, ало не. Трябва да промени бомби. Бързо! Той там трябва да се разкара тук. Ще умре ли зеленият гоблин? Да! Това беше неговият край.